Знаеш ли го? Има хора да извикай го със вяра. Викам ти, Исусе. Не. Ние като християни трябва да бъдем винаги готови. Амен. Винаги готови. Амин. Да издигнем без страх гласа си за Бога. Халелуя. Амен. Искам да приветствам пастор Филип. Заповядай, пастор, да ни послужиш с Бога. Халелуя. Халелуя, слава на Господа. Амин. Аз много се радвам и се много развълнувам. Чувствам се в дома си. Халелуя. Защото имам много хора, които са от моето семейство. Може да намерим малко само тази? Да. После. Ще се моля после. Окей, казвах, че се радвам много, защото има част от мен тук в това служение. Амен. Както брат Яшада каза, че ние сме от село Ягода. Кой познава село Ягода? Аз? Филип. Но се гордеем, че сме от това село. Амен. Най-голямата радост, която имаме, че където и да сме отишли, кой в Италия, кой в Англия, кой някъде другаде, никой не е отпаднал от вярата си. Но където е отишъл, направил е църква, има служение и продължава да служи на Господа. Ние с Яшай, с служителите ми се виждаме повече от 20 години. Повече от 20 години. И сега се видяхме и за мен е огромна радост. Защото има много църкви да проповядваме, но е много по-голяма радостта, когато проповядваш, където имаш хора, които са част от тебе и те са част от теб, за това, че моята радост е огромна. Радвам се, че тук в служението има много младежи. За мен е това също огромна радост. Църква пълна с младежи, църква пълна с деца и това е благословена църква. Амен! Ние сме от Италия, от Южна Италия, от там, където е най-голямата мафия, световната. За това, че служим на Господа там, не е лесно, но Бог, където не е призовал, ние там служим на Господа. Израснал съм в църквата, бях беденце, бях дете, родих се в служението, израснах в църквата, бях много ревностен, бях много така, влюбен в Господа, исках винаги да изпълнят неща и на 14-15 години се заминахме за чужбина и там Бог ме призова само на 16 години и започнахме църква там в Италия. Българско служение, българска църква, защото намерихме италианска църква, но ние не се задоволяваме, защото искаме нашия език. Искаме песни на български, искаме молитви, слово на български. И така се помолихме и казахме, Господи, направи така тук в тази държава да има българска църква. Един мисионер, който беше в Казахстан, Бог му проговори и му каза, да се прибереш в България, от България да пращам веднага в Италия. И този мисионер дойде директно в нашия дом и в същия ден аз и майка ми бяхме вкъщи. Ние седи не работим, но в същия ден, когато дойде този мисионер в къщата ни, той ни звънна и ни каза, Бог ме изпрати в вашия дом и Бог иска да започне църква тук в Италия. Амен! Това беше 2004 година и аз познавах горе-долу добре къде са българите квартали. Той ми каза, сега Филип, ти ще ме водиш в тези квартали и ние ще говорим за Господа. И така ние правихме 4 служения на 4 места и беше наистина много благословено време. И аз откарах в кварталите, където имаше дори много мусулмани и много мусулмани приемаха Исус Христос и това ни даваше огромна радост. Много хора взеха волно кръщение и църква така започна само набързо до година и половина, някъде около 80-85 души взеха волно кръщение, много повярвали и това е огромна радост. Не бяха хора, които са дошли от други църкви, не бяха хора, които са избягали от някаква друга църква, но бяха хора, които приеха Господа. И така, после той като си замина, служението остана в моите ръце. Не искам да ви разказвам всичко, но не беше лесно за мен, защото бях само на 16 години и останах с църква, която трябваше
чакаше от мен нещо. Но благодаря на Бога, църквата продължи до 2019 година. От 2004 до 2019 имахме българска църква в Италия. В момента нямаме българи там, само аз останах. Нямаме българи, аз останах с моето семейство, с майка ми, баща ми, брат ми. И от 2019 така започнахме да служим между италианците. И аз от 2019 до вчера съм проповядвал само на италиански. Отварям Библията си, затворим българска, трябваше да науча добре италиански език и се наложи да говоря, да се науча, за да мога да говоря на италиански. И така служим на Господа. Тъс ми е пастор, също времено е директор на Библейско национално училище в Италия. Аз съм младежки ръководител, национален младежки ръководител в Италия и правим наистина много хубави неща. И се радвам. Радвам съм тук, искам да поканя жена ми, за да може някой да каже нещо. Слава на Бога. Амен! Тя е италианка. Дай ги микрофон, брат. Conosco poche parole. Дано да ви микрофон, Яша. Знам, има пара съм микрофон. Няма, ще говоря без микрофон. Знам малко думи на български. Però quando siamo insieme riuniti alla presenza del Signore accade un miracolo, parliamo tutti la stessa lingua che è quella dello Spirito Santo. Когато се събираме с други езици, случва се чудото, където говорим езикът на Господа. È una gioia veramente sentire la sua presenza, sentire appena sono entrata, ho visto il vostro cuore, il vostro desiderio di servire, il fatto che ogni volta viene montato tutto l'impianto, le preghiere che sono state innalzate veramente hanno portato la presenza di Dio in questo luogo. Радвам се, че видях в това място присъствие на Господа. Още като влязах, почувствах силно това присъствие, видях вашата ревност, вашето желание, как искате да служите на Господа. Разбрах, че и всеки пъти по-рано, за да може да подготвите за залата, за служението и видях, че Бог е между вас. Амин! Sono sicura però che la parte più bella e più importante ancora deve venire, perché il nostro cuore si è predisposto attraverso la lode, ma adesso attraverso la parola sono sicura che il Signore farà miracoli in mezzo a noi questa sera, perché l'abbiamo cercato con tutto il cuore e Lui si muove in base al nostro desiderio. Но вярвам, че още по-доброто трябва да стиги с Словото на Бога, защото Бог дава според очакването, според желанието на сърцата ни и вярвам, че ще има знамения и ще има чудеса в това място. Vogliamo l'amore del Signore e ci prego. Обичаме в името на Господа. Окей, ще ви помоля да се изправите само за кратко. Надявам се да не сте изморени колкото мен. Аз съм много изморен. От четвъртък не спим. По принцип, когато пастор проповядва, той се страхува тези, които го слушат, да ни заспят. Но сега би трябва да се притеснява, трябва да ни заспят. Затова искам да се обърнеш към човека, да го събудиш, ако някой, който спи, да му кажеш, обичам те, събуди се, никой не спи. Нали? Там заедно някой с теб. Алелуя. Усмихни се към човека и кажи му, Исус те обича. Окей, сега ударим един силен шамар. После се прошли. Искам благодаря на Бога. Нека да се обърнем към Словото на Господа. Алелуя. Да прочетем нещо от Неговото Слово. Окей, някой ми докара Библия. Не, вярвам, че съм днес Библия. Да, защото моята Библия съм го дал на заем. На пастор Риго. Алелуя! Вярвам, че Господ е между нас. Значи, ако искате да проповедта да бъде кратка, зависи много от вас. Не зависи от мен. Кой обича дълги проповеди? 2 часа, 3 часа. Ако искате проповедта да бъде кратка, зависи много от вас. Защото когато аз проповядвам в моята църква, обичам по принцип хората, които ме слушат, да участват в проповедта. Ако нещо им хареса, ако нещо им докосна, ако кажат това, което казва пастор, е вярно, на мен ми харесва тези, които ме слушат, да казват Амин. Амин. Затова, че колкото повече вие разбирате,
И колкото повече амин вие казвате, толкова по-кратко ще бъде моята проповед. Амин? Амин. Окей, свърши. Не, започвам сега. Значи Евангелието на Лука, не, Евангелието на Марк ще прочетем от 5 глава. Марков 5. Когато Исус пак премина от 21 стих, четем, Марк 5 глава 21 стих, когато пак Исус премина с лодката на отсрещната страна, пред него се събра голямо множество, както тази вечер. Събираме се пред Господа. И той беше край езерото. И дойде един от началниците на синагогата на име Яир. И като го видя, падна пред нозете му и много му се молеше, като казваше: малката ми дъщеря е на умиране. Моля ти се да дойдеш и да положиш ръце на нея, за да оздравее и да живее. И той отиде с него и едно голямо множество вървеше след него и хората го притискаха. И една жена, която беше имала кръвотечение 12 години и беше страдала много от мнозина лекари и беше похарчила за лечение целия си имот, без да види някаква полза, а напротив беше и станало после. Като чу отзива за Исус, примъкна се сред навалицата отзад и се допря до дрехата му, защото си казваше: ако само се допра до дрехата му, ще оздравее. И веднага кръвотечението й престана и тя се усети в тялото си, че се изцели от болестта си. И веднага Исус, като усети в себе си, че от него излезе сила, обърна се към множествата и попита: кой се допря до дрехата ми? Учениците му отговориха: ти виждаш, че народът те притиска, а казваш: кой се допря до мене? Но той се оглеждаше, за да види тази, която беше направила това. А жената, оплашена и разтреперена, като знаеше станалото с нея, дойде и падна пред него и му каза цялата истина. А той каза: дъще, твоята вяра те изцели. Иди се с мир и бъди здрава от болестта си. Докато той още говореше, дойдоха от къщата на началникът на синагогата и казаха: дъщеря ти умря. Защо още затрудняваш учителя? А Исус, като дочу това, което си говориха, каза на началникът на синагогата: не бой се, само вярвай. И не позволи на никого да го придружи, освен на Петър, Яков и Яковия брат Йоан. И като дойдоха до къщата на началникът на синагогата, той видя вълнение и мнозина, които плачеха и нареждаха на висок глас. След като Исус влезе, им каза: защо така се вълнувате и плачете? Детето не е умряло, а спи. А те му се присмиваха. Но той, като изкара навън всички, взе бащата и майката на детето и онези, които бяха с него, и влезе там, където беше детето. И като хвана детето за ръка, му каза: талита куми, което значи: момиче, но тебе казвам, стани. И момичето веднага стана и започна да ходи, защото беше на 13 години. В същия миг те се смаяха твърде много. Може да се смаяха. Амин. С тези силни амин, разбирам, че исках да свърша бързо. Амин, алелуя. Харесва ми, кажете амин, ако вярвате на това слово. Аз вярвам в чудеса и знамения.
Аз вярвам, че Бог още днес изцелява. Аз вярвам, както казва Словото, че Той не се е променил, Той е същия днеска, утре и до века остава винаги същия. Ние сме израснали в това служение, в нашето село, което се гордеем много, не се срамуваме, селени сме, от махалата сме и се гордеем и сме израснали в такова служение, където сме видели много знамения, много чудеса, много изцеления, много освобождения. Аз бях дете, бях много малко дете и това, което виждах, си казвам, Господи, искам да го живея. Не само да го виждам. Господи, искам да го живея, защото тук е истината. В Теб е истина. Това, което докторите не могат да направят, това, което лекарства не могат да направят, това, което властни хора не могат да направят, само Ти можеш да го направиш. Колко пъти се е случвало в живота ти, някой да ни каже, няма никакви възможности, няма как да се продължи напред. И ние си казваме, Боже, остани в Твоите ръце. И сме виждали Божието чудо. Аз ви казах, че съм започнал църква в Италия, ми беше много неудобно. Бях само на 16, на 17 години и трябваше да застана пред възрастни хора и да им говоря. Нещо, което сигурно дори не знаех. Нещо, което не бях подготвен. Нещо, което ми беше много неудобно, много срамотно, но исках да направя нещо, което на Господа му харесва. И знаете какво ставаше и в моята слабост, в моята немощ, в моята срам, в моето притеснение, Господ започна да изцелява. Господ започна да освобождава хората. Нещо, което дори аз сигурно не съм се молил. И аз спомня, когато хората бяха гладни и жадни, когато се замира този мисионер, те ми се обаждаха и ми казаха, брат Филип, ила да се молим. Имаме нужда от тебе. Ила да се молим. Те се обръщаха към едно младо момче. Затова тази вечер, като виждам младежи тук, искам да ти кажа, че за да служиш на Господа няма определена възраст. Няма определена възраст. Можеш да служиш на млади години. И това, което правят младежи, вярвай ми, че по-възрастни не могат да го направят. Това, което направих аз за Господа, когато бях младеж, още днес не мога да го направя, че съм си семейство. Затова, че искам да насърчам младите хора. Не дек да чакате да пораснете, не дек да чакате да свърши училището, не дек да чакате да сте семейни за служиш на Господа, но служете на Господа, където се намирате. Служете на Господа в училището, където аз не мога да се върна в училище. Служи на Господа там, където си. Било той в работно място, било той в училище, защото има места, където ние не можем да се върнем и не можем да идем. Аз в твоето работно място не мога да ида. Ти си там и Бог може да те използва и да направи повече от това, което ти си мислиш и от това, което ти си очакваш. Защото Бог е Бог на чудесата. И аз помня, когато тези брати и сестри ми се обадиха и ми казаха, Ила, аз съм казал, добре, пригответе се, неделя ще дойда на служение. И когато отидах в една къща, където бяха се подготвили, те са отишли 2 часа по-напред, махнаха дивани, махнаха маси, махнаха легла, за да може да имам повече място за хората. И аз застанах пред тях и си казах, ами сега какво трябва да направя? Започнах да говоря Словото и докато говоря Словото, без да се моля, някой каза, чувствам, че става нещо в моето тяло. Чувствам, че нещо мърда в мене. Вътре в мене става нещо. И някой казва, аз се изсилих от това. Друг казва, че аз се изсилих от това. И Бог започна да изцелява хората. И аз затова ви казвам, че вярвам в изцеления. Вярвам в освобождение. Вярвам в силата на Господа. Тази вечер, повече от всичко друго, в това място, аз желая силата на Господа. Аз не искам да направя една хубава проповед. Не искам да ви кажа нещо, което на вас ви харесва и някак си гани ушите ви, но искам повече от всичко друго тук в това място силата на Господа. Защото аз не мога да направя това, което Господ може да направи. Ние не можем да направим това, което Духът на Бога може да направи. Той е единственият, който може да направи неща, които хората не могат да направят.
И така, когато аз видях, че служеб се потвърждаваше и хора се изцеляваха, дори се разчува в работните места на хората, които идваха на служение, и аз си бях вкъщи, пращаха дрехи, за да мога аз да се помоля върху тези дрехи и хора, които дори не са идвали на църква, не ги познават, да бъдат изцелени. И така ставаше, защото хората имаха вяра. Хората имаха вяра. И аз искам да ти покажа 3 стъпки, където можеш да приемеш изцеление и освобождение. 3 неща, които Бог, Господ Исус правише и хората се изцеляваше. На първо място виждаме много често в Словото на Бога, че Господ отиваше някъде, дори без някой да иска, без да, някой да го чака, хора се изцеляваха. Казват се, че той отиде по кварталите, по градовете, по места и Господ ги изцеляваше. Не са ли казали, че хората са го поканили, има места, където Господ отиваше и той ги изцеляваше. Има разкази, където се казва, че някои хора взимаха болните и ги караха при Господа. Сещали се много добре, нали, за приятелите на паралитика, който закараха болен човек при Господ Исус Христос и поради тълпата, поради хората не успяха да навлязат в къщата, отвориха покрива и го свалиха долу. Значи, на първо място Бог отива някъде, Господ отиваше някъде и хора се изцеляваха. На второ място виждаме вярата на други хора, където взимат приятелите си и го карат там при Господа, защото вярват, че там ще има изцеление. Не знам дали някой те е докарал тук на сила да ти каже, ела с мен, искам да закарам на едно място, където Господ може да промени живота ти, където Господ може да изцели. Има ли такива хора? Някой да е докарал някой? Някой да е поканил някой? Има такива хора. Окей, добре, благодаря ви. Има такива хора. А пък на трето място има хора, като тази история, която прочетохме, които си казаха, само да допра колата на Господа, аз ще бъда изцелен. Само да мога да дойда до Господа, да се допра до Него, аз ще бъда изцелен. Така искам да ви покажа в първото място, в първата точка, където Господ отиваше, хората се изцеляваха. И на второто, значи не се знае, не е сигурно дали можеш да приемеш изцеление. Не е сигурно. Не знаем дали Господ в нещо мини, където се намираш да бъдеш изцелен. Не знаем дали някой ще се закара при Господа да бъдеш изцелен. Може да стане, може и да не стане. Но трето място е винаги стало. Когато ти се изправяш с решение и казваш, аз ще ида при Господа. Аз ще ида при Господа. Като тази жена, тя си каза, аз само да мога да се допра до Него, ще бъда изцелен. Не знам ви дали сте изповядвали такава вяра, дали сте се молили по такъв начин. Аз много често съм го правил и Бог ме изцелява. Преди да се дойдем тук за тази конференция, четвъртък бях много болен. Жена ми беше болна в гърлото, болеше гърло, имаше температура. Аз бях настинал и трябваше да водя служение там в Италия, Дананската църква, трябваше да водя служение. И ми беше много зле, да си помисли сега да намеря някой друг брат, някой друг пастор, да ходи на моето място, за да може да направя служението, аз да се отпочина. Но духът не ми даде тази свобода и си казах, не. Аз ще ида да направя служение, за да може Господ да ме изцели и Господ да изцели жена ми. И знаете ли какво стана? Така стана. Така стана. Ако днес сме тук, защо Господ ме изцели? Докато проповядвах в четвъртък, почувствах сила да дойде по мене, изпотих се и Господ ме изцели. Върна се в къщи, жена ми още не беше добре, още беше с вина свят, малко така става и си казах, аз ще ида, Господ ме изцели. Това, което можем да направим, да си приготвим сака и ако Господ те изцели тази нощ и ти ще дойдеш с мен. Но ако не стане, ти си оставаш, аз си отивам. Но благодарим на Бога, ние до 12 часа си приготвихме сака и жена ми се оправи. Алелуя.
вечерта в 3 часа станахме през нощта и тръгнахме за насам. И благодарим на Бога, Бог винаги отговаря на нашата вяра. Но нека да ходим малко по-бързо, защото искам после да се молим. Тук виждам и нещо, което става с Яир. Той е началник на синагога, той е първият, който казва: отивам при Исус, за да го помоля да дойде и да изтери дъщеря му. Дъщерята е била около 12 години, казва Словото, тя е била на 12 години и когато четем жената от кръвотечение от 12 години. Това е нещо много любопитно. Виждаме вярата на Яир, отива при него и го моли. И му казва: Исусе, моля ти се, ила в домът ми и положи ръцете си върху дъщеря ми, за да може тя да бъде изцелена. Значи виждаме вярата на Яир, който вярва силно, че Исус може да изцели дъщеря. На второ място виждаме, че той вярва в полагане на ръце. Той вярва, че Исус трябва да положи ръце върху дъщеря му, за да може тя да бъде изцелена. Колко от вас вярва в полагане на ръце? Вярвай, че ако Бог положи ръцете си върху нуждата ти, ти ще приемеш според твоята вяра. Ако някой Божий слуга положи ръка върху твоята нужда, ще приемеш. Или вярваш в полагане на ръце. Тук в полагане на ръце има цяла една доктрина, която не искам да говорим за това нещо, но искам да ви покажа, че когато имаме такава вяра, силна вяра, винаги идват неприятности, атаки, за да могат да спрат нашата вяра. Не знам дали е ставало с вас така, но когато ти си решиш и казваш: аз вярвам, и се изпряваш с вяра и се казваш: аз вярвам, че ако се помолим, аз вярвам, че брати и сестри, ако положат ръце, аз вярвам, че нещо ще стане, че чудото ще дойде. Ние тази сутрин отидахме, пътувахме за някаква нужда, за да можем да положим ръце. Тук са родители. Бащата тук ли? Амин, окей. И това беше тяхната вяра. Или по такъв начин вярваше. Но когато имаме такава вяра, идват моменти, където спират, прекъсват времето. И вярата някак си иска да отпадне. Но ние знаем, и дяволът знае, че всичко е възможно на тези, които вярват. Амин? Дяволът много добре знае, че е достатъчно вярата, за да живееш добър живот, достатъчно е вярата да живееш благословен живот, достатъчно е вярата, за да можеш да бъдеш спасен, да бъдеш умит, да бъдеш изцелен. Вярата е много важна, голяма роля, за да можем да получим нещо от Господа. Нали? Без вяра не можем да угодим на Бога. И в Евреи се казва, че вярата докарва невидимите неща в видимо. Аз си го представям, че вярата как става. Някак си ние дигаме ръката си и си го вкарваме в небето, там нещата, където още не се виждат, и ние чрез вяра взимаме това, което е в небето и го дърпаме тук на земята, и тогава виждаме чрез вяра какво сме издърпали от небето тук на земята. И тази вечер искам да те насърчавам да имаш вяра. Твоята вяра да не отпада, защото дяволът иска твоята вяра да отпада. Дяволът отграбне ли вярата ти, ти не можеш да приемеш нищо. Словото казва, че без вяра, нали, ние не можем да угодим на Бога, не можем да вземем нищо. Със съмнение ние сме като вълните на морето, малко напред, малко назад. И такъв човек нищо не може да приеме от Господа. Тази вечер в Божия свят ти казвам: продължавай да вярваш. Продължавай да вярваш. Защото какво стана в тази история? Вярваше и времето се прекъсна. Защото Исус реши да ходи към тази нужда. Каза: айде да ходим. Да ходим в дома на Яир. И те тръгнаха. В същото време виждаме тази жена с друга нужда, с кръвотечение, си казва: само да се допра при Господа, само да се допра при Исус.
и тя отива с вяра, се добира пред Исус. Вярата на Яир ни беше да кажеш Господи една дума и дъщеря да бъде изцелена. Вярата на Яир беше Господ да дойде в къщата, да положи ръце и така дъщеря му да бъде изцелена. Вярата на жената беше една вяра, която ще стане веднага. Вие знаете жената какво е рискувала, знаете, че в това време с кръвотечение хората бяха отстранени от обществото, нямаха право да ходят в публични места, но тя реши да се изправи, да каже: мен не ме интересува какво ще си мислят хората, мен не ме интересува какво ще кажат хората за мене, дори да рискувам живота си, защото тя рискуваше живота си буквално в това време. Но аз искам да ида при Исус. Аз вече искам да ти кажа нещо друго. Не се срамувай от твоята вяра. Никога не позволявай на някой да се подиграва с твоята вяра. Защото поред твоята вяра винаги ще бъде истината. И тези, които се подигравали с тебе, те ще бъдат посрамени. Алелуя! Аз много често съм го виждал в моя живот. Аз чрез вяра съм искал нещо и Бог ме е дал. И хората, които се подигравали с мене, са били посрамени. Веднъж, напред в момента се сещам, когато трябва да вземеш шофьорска книжка. Така си говорихме с пастор Иго и аз не съм много добър в учени, хората, които ме познават, аз съм с основно образование и някой ме нави да си купя книжката. Казвам: иде, плати си и Вучо ми беше: дай ми, изплати ми пари, аз ще оправя. И аз му изпратих пари, днес да дойде тази книжка, да дойде не идва. И после казах: тук майче сбърках, защото Господ не иска такива неща. Нелегални неща Господ не иска. И аз си казах: Вучо, върни ми парите, аз ще се уча. Той ми каза: не мога да ти бъда всички, защото някой една част го държа в документи. Добре, запази ми час, аз ще дойда, ще изкарам изпитите. И когато учих вкъщи и брат ми помагаше, правих много грешки. Много грешки. По 20-25 грешки, ако направиш 6-10. Аз правих много грешки. И брат ми казваше: не дей да ходиш чак до България, да се явиш пари на баща ми, на майка ми, нищо няма да дадат. Но аз тогава служих на Господа и ми беше много неудобно. Хората идваха да ме взимат, да ме водят на служение. Аз си казвам: Господи, искам кола, искам книжка, да карам аз хора за Тебе. И бях ревностен и си казах: не, Господи, ти ще ми дадеш книжка, покаях се, исках си прошка. И така, когато пристигнах в деня, който трябва да изкарам изпит, учителят от там, като ми дава книжка, ми каза: нали, ако да питат кой е твой учител, покажи еди си кой, за да мога да лъжа. Аз му казах: не лъжа. Ако му питат, аз им казвам: нямам учител. Не, това е голям проблем. Надявай се да ме питат. Аз си бях решил: няма лъжа, няма измама, вярвам, че Бог ще ми го даде. И така, като се седнах в мой чин, аз си затворих очите и се помолих и си казах: Господи, ти знаеш защо съм тук. И аз се помолих и си казах: Господи, искам да си взема шофьорската книжка, за да мога да ти служа още по-добре. Да си отворих очите, около мен имаше младежи, които ме гледат и правят: какво направи? И аз си казах: помолих се Бог да ми помогне. Бог ще помогне, тя не си учил, никой Бог не може да помогне. Си казах: Господи, помогни ми, за да мога да бъда посрамен. И знаете ли какво? Като правих много грешки, аз взех книжката без една грешка. Без една грешка. И хората, които ми се подиграваха, знаете какво стана с тях? Скъсаха ги. Бяха скъсани. Всички бяха скъсани. Аз взех книжка, помогнах на едно друго момиче и тя взе книжка. И взех. Искам да ви кажа, че оставете, ако някой се подиграва на вашата вяра, оставете ми. Оставете ми да се подиграва на вашата вяра. Защото нашата вяра ще бъде издигната. Бог ще се постави. И тук виждаме тази вяра някакси да се спира. Исус се спира. Време се губи. И Ецел се казва: Господи, бързай, дъщеря ми умира. Някакси сигурно може да се ядосва, да казва: ма ти тръгна към мен, нали? Тъкмо тръгваме, защо сега се спираш? Защо губиш време? Защо губиш време, Господи? Някак си не е честно.
Колко път си казал, не е честно да стане така. Не е правилно да стане така. И сигурно и Елия си мисли, имаше тези мисли. И си казваше, защо се спираш, Господи? Защо в момента губим време? Бързай, за да можеш да ми отговориш. Понякога се иска време. Понякога се иска време. Някои отговори не идват веднага. Понякога се иска време. Но вярата не трябва да отпада. Вярата не трябва да отпада. И докато една жена си взимаше изцелението, тя направи път в тълпата, тя направи път между тези хора, за да може да иде до Исус. И тази вечер искам да направи и ти, да ти кажа и ти да си направиш път до Исус. Кой ли знае колко мисли имаш в главата си, че сякаш, че е невъзможно. Сякаш, че Господ отговаря само на някой друг. Сякаш, че Господ от теб не се интересува. Сякаш, че Господ не иска да отговори. Не е така. Ако имаш такива мисли, тези мисли идват от бащата на лъжата. И той е най-големият лъжец. Нечестият. Дяволът. Той те лъжи. Но тази вечер те моля, направи път в твоите мисли и опази вярата си. Продължавай да вярваш. Продължавай да вярваш. Продължавай да вярваш. И така, после, докато Исус още говори с тази жена, идват от къщата и му казват, не дей да безпокояваш повече учителя, защото няма нищо друго за правене. Няма нищо друго за правене. Дъщеря ти умря. Дъщеря ти почина. Чува ли сте някой да ви каже, няма нищо друго за правене? Няма нищо друго за правене. Но точно в онзи момент, когато Исус чу тези думи, аз някак си виждам, че Той някак си изпухна и си каза, как няма нищо друго за правене? Как може да си кажете, че няма нищо друго за правене? И той бе някак си дявол да действа и да направи така, че вярата на Яир да отпадне. И му каза, и ми се обърна към него и каза, Яир, не бой се. Някак си не слушай никой. Не слушай хората около тебе какво ти казват. Не слушай никой. Но само продължавай да вярваш. Само продължавай да вярваш. Само продължавай да вярваш. И аз тази вечер искам да ти кажа, продължавай да вярваш. Казвам го много пъти, продължавам да го казвам. Защото важни неща се повтарят. Исус го повтаря, че казва, че истина ви казвам. И аз ви казвам, мисля да продължавай да вярваш. Не вярвай на мислите, които минават в ума ти. Не вярвай на докторите, които са казали някаква диагноза, защото Господ може да направи повече. Бог иска да се прослави. И Исус се обърна към него и му каза, продължавай да вярваш. Вярвай, вярвай. И така той тръгна към къщата и намери една обстановка доста критична. Хората плачеха, викаха за това детенце, което починало. Исус е там и Словото ни казва нещо много важно, което трябва да научи нас, че Той остави всичко отвън. Той остави всички навън. Каза, излезте навънка. Всички, които плачете, всички, които си дърпате косите, дърпате дрехите си, излезте навън. Някак си пристанете да плачете. Но продължавайте да вярвате. И така той ги изкара навън, влезе в стаята с родителите на това детенце и взе със себе си Петър, Яков и Йоан. Взе само трима. Някой казва, че те са вярата, надеждата и любовта. Те влязаха в тази стая с вяра, с надежда, с състрадание, с любов към тази нужда. Обърна се към хората и им каза, не дейте да се притеснявате. Не дейте да се притеснявате. Момичето само спи. Момичето само спи.
И както прочетохме, Исус се обърна към момичето и каза: Талита куми, което значи: момиче, на теб казвам, стани. На теб казвам, стани. Има ситуации, където в нашия живот, в нашето семейство, сякаш че вече са умрели. Вече са умрели и сякаш че няма изходен път, няма надежда, няма как да се промени нещо, но искам да ти кажа от Божия страна, че Исус не те е забравил. Исус не те е забравил. Исус е верен и вярвай ми, че Той иска да изцелява. Вярвай ми, че Той иска да освобождава. Че Той иска го това нещо. Не да си мислиш, че Господ не иска, че Господ не се интересува от тебе. Не да си мислиш, че ти си на последно място, но Господ казва, че ти си на първо място. Ти си моята зеница, казва. Ако някой докосне зеница на Бога, горко, алелуя. Ние сме от тези, които сме отбелязани в Неговите длани. Господ се интересува от тебе. Дори само ти да беше тук на тази земя, дори само ти да беше тук на тази земя, Исус пак щеше да дойде на тази земя. Исус пак щеше да вземе формата на човек. Исус пак щеше да умре на кръста, за да плати цената за твоето спасение, за твоето изцеление. Вярвай, че ти си важен. Ти си важна за Господа. Не си последен, както казва Словото, не си опашка, но си глава. Алелуя. Вярвай в това Слово. И в момента си те насърчавам да направиш път в твоите мисли. Както тази жена направи път между тълпата. Тълпата идваше да притиска и да бута Исус Христос. Тълпата не беше там с очакване, тълпата там не беше с вяра, но тълпата беше там, за да може да притиска и да бута Исус. Жената от кръвотечение не отиде да притиска Исус и да го буда. Жената отиде с вяра, за да вземе нещо от Господа. Тя си каза: моето изцеление е в Исус. Алелуя! Моят отговор е в Господа, не в някой друг. Ти вярваш ли, че твоето изцеление и отговор на твоята молитва е само Господ Исус Христос? Амин. Важна е вярата. Важна е вярата. Не можеш да вземеш нещо, ако не вярваш в Него. Алелуя. В Господа имаме всичко. В Него имаме всичко. И тази вечер, това, което почувствах, докато бях в молитва и си казах: Господи, кажи ми нещо. Тук само си ги написах, защото много често ние чувстваме нещо от Господ, после ги забравяме. Докато Мешат казваше: остави си телефоните, аз трябваше да пиша. Алелуя! И Господ ми каза, че точно тук в това място има хора, които са част от тълпата. Алелуя! За да могат да притискат Исус, за да могат да го бутат, за да могат да видим какво ще стане. Ние не сме тук да правим спектакъл. Ние не сме тук, за да правим спектакъл. Амин? Ние сме тук, като слуги на Господа, да искаме нещо истинско. Нещо истинско. Не искаме да имитираме никой. Не искаме да се правим на нещо, което не сме, но със скромно и сменено сърце. Заедно искаме да извикаме, да кажем: Господи, знаем, че в Тебе има много повече. Затова, че днес съм дошъл тук в това място, от Италия, да ти кажа: не дей да бъдеш от тълпата. Не дей да бъдеш от тълпата. Не дей да бъдеш от тълпата. Дойде време да сложиш край, да сложиш една линия и да кажеш: аз не искам да бъда част от тази тълпа. Това знаеш какво означава? Означава, че места, където ти си посещавал, не трябва да посещаваш повече.
с приятели, които ти си общувал, сигурно Господ не иска повече да общуваш. Това означава, че неща, които ти си правил, повече не трябва да ги правиш. И това е да не си от тълпата, да не си от този човек, който каквото правят другите, и аз трябва да го правя. Много често, когато аз пътувам с автомобил към България, когато се качвам в ферибот, всички българи винаго отиват в казино, винаго те да пият, да играят и ми молят и казват: Филип, ила с нас, ила с нас, ила с нас. И аз им казвам: не, аз ще отивам в стаечко да се спа, не искам никъде, не искам на такива места да ходя. И те казват: абе, какъв българин си? Всички ни българи пушим, ядем, пием, ходим по жени. Ти какъв си? Аз не съм от тълпата. Аз не съм от тълпата. Аз съм човек, който е като Яир, като жената, които искат да са с Господа Исус. И Господ ми казва, че някои хора трябва да излязат от тълпата. Излез от тази тълпа. Нямаш място в тази тълпа. Твоето място не е там. Ти не си определен от Господа да живееш между тълпата и само като любопитен човек да ходиш, да будеш и да притискаш Господа. Не е твоето място там. Един брат в Южна Америка, който аз го познах, син на пастор, отпада от вярата си и започва да практикува неща, които не са редни пред Господа и да посещава места, които не трябва да посещава. И баща му като пастор не му се е карал, но всеки път му се обажда и му казва: синко, там където ти си не е твоето място. Твоето място е в църквата. Твоето място е при Господа. И той ядосан винаги затваря на баща си. Слушайте ме, не? Да, тук е. И той винаги затваря ядосан. Колко синове се ядосват над бащите си? Много. Не, татко, не се притеснявай, аз съм добре. Това е моят живот и това е моето място, защото в църквата, като ходя на мен се подиграват, отивам на училище и ми казват: това я си го купила с даренията и аз не искам да съм от църквата, защото баща ме е бил пастор и се е хранил от църквата, не? И са се подигравали с синовете на тези пастори. Аз не искам да съм от там. И баща му казва: синко, това място, където си, не е твоето място. Твоето място е в присъствието на Господа. Всеки път, всеки ден му се обажда с огромна любов, без да му се кара, той му казва винаги една и съща дума. Една вечер, докато е бил с бандата си там в някаква кръчма, той седнал на масата и докато се стои там, баща му пак го звъннал, той се ядосал много и си казва: този път на баща му ще му кажа 2 думи и повече да не ме търси. Излиза отвън, става от нас, излиза отвън, дига телефонът и казва: тати, какво стана? И баща му винаги: синко, място, където стоиш, не е твоето място. Твоето място е при Бога. Твоето място е при Господа. И той казва: тати, не искам да чувам повече тези думи. От днеска нататък аз няма да ти дигна повече телефона. Умръзнем от тебе. Скарал се, извика по телефона, затворил, връща се в кръчмата, сяда си на стола и идва някакъв огромен човек, борец, идва при него, фаща го от яката отзади и му казва: ей, момче, това място, където ти сядаш, не е твоето място. Място на там. Обръща се към него, го гледа и му казва: прав си. Това място, където аз сядам, не е моето място. И се връща при баща си. О, алелуя! Седи си на твоето място. Моето място е при баща ми. Тази вечер искам ти кажа: твоето място не е в тълпата. Твоето място не е в тълпата. Ти не си определен да живееш там. Исус те чака и те кани да излезеш от тълпата. Не можеш да кажеш: така е правилно, така трябва да правя. Всички така правят и аз така трябва да правя.
Не. Твоето място не е в тълпата. Трябва да излезеш от тълпата. Докато се молих, Господ ми каза точно това, нали? Как сложиш край, да се разделиш, да дръпнеш една черта, да кажеш, аз се отделям от тълпата. Не ме интересува. Нещо друго, което ми каза Господ, че има тук хора, които правят нелегални неща. Няма да кажа дими ръката си. Но има хора тук в това място, които правят нелегални неща. И тази вечер Господ открива това нещо. Искам ти кажа, че и нелегалните неща не са Божията воля. Излез от тези неща и започни да работиш, да се трудиш, за да можеш да имаш благословение. Нямаш благословение, защото си в нелегално място. Работи за Господа. Има хора, които си разделили сърцето си. Малко са, нали, в Божите пътища, малко са в светския живот и така не можеш да продължаваш. Излез от този начин на живот. Защото ако си малко в светския живот, малко си в Божия живот, трябва че си в светския напълно. Има хора, които не се отнасят по правилен начин към съпругата си, към съпругата си. И Господ ми казваше, че тази вечер Бог е тук също, за да може да докара любов, да докара мир и в семейството ти. Ние вярваме. Ние вярваме, че Бог е Бог на мира и Той докарва мир и в семейството ни, и в живота ни. Ако искаме благословено семейство, ако искаме семейство, което да има разбирателство, единство, Господ трябва да царува в нашето семейство. Има хора, които са отчаяни и си казват, стигам вече към развод, стигам вече към крайна точка. Няма надежда, няма промяна, но аз ти казвам, продължавай да вярваш. Продължавай да вярваш. Продължавай да вярваш. Още малко ще видиш славата на Господа. Още малко ще видиш славата на Господа. Виждал съм семейства, които бяха на разпадък, до развод. Много критични семейства. Идваха при мен и ми казваха, брат Филип, искам да се молим. И аз им казвах, добре, ние ще се молим, а ти успяваш да видиш мъжът ти различен. И тя ми казваше много често, много пъти ми казваха, невъзможно. Тогава как ще се молим, ако ти не виждаш мъжът ти, жена ти различна. Ти първо трябва да започнеш да го виждаш различен и различна, за да може после тя или пък той да се промени. Имахме едно семейство, където жената искаше да се самоуби. Аз си бях вкъщи и тя избягала, че се скара с мъжа си. Мъжът я набила яко. Тя беше си изкала в наша църква, мъжът още беше покаен и боя яла и тя бяга към къща на брат си и решила да се самоубие. Аз като се върнах в къщи и духът ми проговори и каза, обади се на сестрата и попита я как и какво прави. И аз веднага звъннах, тя не ми дигаше и аз разбрах, че има нещо, което не върви. И така настоявах, накрая ми дигна и редеше по телефона и ми казваше, стига, брат Филип, молих ми се, Бог ми направи нищо, искам аз да направя нещо. Тя беше решила в същата вечер да се самоуби. Аз не бях тогава семейен, отидах, взех една сестра от църквата и сега сестра ела с мен. Трябва да им помогнеш да ходим в друга къща, където тази сестра беше сама. И когато влизам, намерих я на земята, реве, плачи, скъсал си дрехите, малко така, неудобно, веднага я покрихме и започнахме да се молим. И започнахме с вяра да се молим и казах, от сега нататък искам да вярваш, да виждаш съпругът ти променен, искаш ли да пробваме още веднъж и ще видиш как Господ ще поработи. И заедно се съгласихме, защото каза, като двама се съгласяват, неща стават и се съгласихме в онази вечер и Бог проговори ми каза, до декември месец, само няколко месеца следващи, съпругът ни ще бъде променен. И така стана. Дойде точно 31 декември. Понякога точно в последен момент,
където вече всичко е свършено. И тя ми казваше още от началото на декември: брат Филип, нищо не става, нали? Ти каза, аз не съм казал на първо място, Господ каза, но вярвай, че това ще стане. И ние на 31 декември имаме служба, където посрещаме новата година в църква. И този човек, който никога не е идва на църква, кога идва на църква на 31 декември. И той пред цялото служение се изправя и иска прошка от жена си и казва: прости ми за всичко това, което съм направил. От днеска нататък аз искам да дам живота си на Исус. Амен. Това го прави Господ. Алелуя. Затова тази вечер ти казвам: продължавай да вярваш. Продължавай да вярваш. Продължавай да се уповаваш на Господа и не се предавай. Алелуя. И почувствах в духът си да се моля. Има хора, които съгрешават знаени грехове и си казват винаги: аз ще си направя този грях, но после ще помоля Бог ще ми прости, да ми прости, Той ще ми прости. Не знам кои са, но искам ти кажа, можеш да намериш чрез вяра сила, за да можеш да ни правиш повече тези грехове. Скришни грехове в тайни места и си казваш: не мога, нямам сила, аз се грешавам, но знам, че Бог ще ми прости. Господ тази вечер може да е сила, за да можеш да излезеш от това колело. Това е като много колело, което се върти и си вътре и няма как да излезеш. Но тази вечер, чрез вяра в Господа, още веднъж можеш да кажеш, още веднъж ще се опиташ, не да казваш: няма нужда да искам прошка, много пъти съм го направил, много пъти си казах, че няма да се грешавам, но пак паднах в същия навик, пак паднах в същия грях. И тази вечер искам да ти кажа чрез Божия страна, че може да бъде време за твоето чудо. Амен. Имах един брат в църквата, всяка неделя се късаше цигарите. Знаеш, че е греш, нали знаете, където пасторът и къде цигарите. Или пък жена му някой друг къде цигарите. Но аз му казах: не дей така, трябва да правиш стъпка на вяра. Кажи: от днес нататък не. Той всяка неделя, някъде към 3-4 месеца, късаше цигари и казваше: от днес нататък няма да пуша. Но с неговото търпение и с неговата вяра той успя. Не само цигари, но и използваше и други работи, други такива работи, но Господ го освободи и в момента е различен човек. Това, което той използваше за съжаление при нас, не знам дали това са така, но при нас, за съжаление, младежи, семейства използват много такива дроги, такива работи, продават неща по къщи, докарват с имат проблеми по семейства си, но този човек му казах: продължавай да се бориш, продължавай да се бориш. Не се изморявай, не се изморявай, ще дойде твоето време, ще видиш, че Господ може да те освободи. Той пробваше дори лекарство и такива работи, но той не се предаде, имаше желание и казваше: да, искам го, да, искам го, да, искам го. И накрая успя. Сега е човек, който обича Господа и говори за Господа навсякъде, свидетелства и казва: аз бях привързан, бях обладан и в момента съм свободен и давам слава на Господа. Всичко това го прави Господ Исус Христос. Но тази вечер искам да ти кажа: време е да излезеш от тълпата. Време е да излезеш от тълпата. Твоето място не е там. И в момента, ако може малко хвалението така да ни помогне, за да може да се молим, искам да се молим, защото най-важната част е молитвата, защото вярвам, че Господ е подготвил нещо, вярвам, че Господ има нещо за тебе. Вярвам, че Господ има нещо за тебе, само аз не го вярвам. Вярвам, че Господ има нещо за тебе. Вярвам, че от днеска нататък ти ще свидетелстваш и ще казваш: това, което аз не можех да направя, сега успявам да го направя. Отивах на църква и не ми беше спокойно. Да, нормално е, когато си в свято място, с греховете си, с малко така неприятни духови,
място, святото място става така неприятно. Става така малко горещо. Става натоварено. Един мой братчет също така на църква и той всеки път, когато идваш на църква, 10 минути излъж. 10 минути излъж, 10 минути излъж. Казвам, братчет, какво правиш? Той излъж. Не е хубаво, не е приятно. Не знам, влиза ми нещо така, ме смущава и не мога да остана. Остани. Остани, ще се помолим, дай какво ще стане. Изповядва греха си, казва какъв е проблема, ние се молим и той приема освобождение. И сега няма търпение да дойде на църква. Бог е Бог на чудеса. Словото, което тази вечер дойде, аз до преди малко не знаех какво да ви говоря, да се помолих, се казва Господа, какво има нужда църквата, от какво има нужда хората, които са в това място. И Господ ми каза, имат нужда от вяра. Имат нужда от вяра, защото ежедневните грижи, проблемите, тълпата, притиска някой и някак се заглушава вярата. Искаш да приемиш, искаш да се промени нещо, искаш изцеление, искаш освобождение, искаш ново начало, но това не идва, защото нямаш вяра. И тази вечер искам да ти кажа да дойдеш при Господа с вяра. Да дойдеш при Исус с вяра. Без да се съмняваш. Искам да се изправим само за малко, така се помолим. Алелуя. Изправете се. По принцип, ние се молим, викаме хората напред. Вярваме на стъпки, на вяра. Вярваме, че така като вземеш това решение, не че ние можем да направим нещо, но твоето решение, както жената каза от кръвотечение, тя не остана в място, където беше, но тя направи стъпки на вяра. Тя не каза, не извика от далече, пък да изпрати някой друг, но тя направи стъпка на вяра. И тази вечер, ако ти вярваш, искаш да направиш тези стъпки с вяра, и тук отпреде, ние ще помолим. Но на първо място не искам да дойдат хора, които имат нужда от изцеление. Нека да дойдат тези хора, само тези хора, които искат да кажат край. Не искам да бъда човек от тълпата. Не искам да бъда човек, който отива на църква само да не какво ще стане. Не искам да бъда човек, който да притискам Исус, да притискам Господа и да го бутам. Не искам някой Господ, който да ми служи и само да ми дава, но искам някой Господ, на когото аз да служа. Ако направиш една стъпка към Господа, вярвай, че Господ ще направи 1000 към тебе. Словото казва, искате, ще ви се даде, нали да седиш на медите. На друго място казва, давайте и ще ви бъде дадено. И аз вярвам много в даването. В момента тази вечер искам да покажа тези хора, тук отпреде, които искат да дадат живота си на Господа. Хора, които казват, стига, аз искам да дам целия си живот на Господа. Искам да направя първата стъпка на даване. Не чакай Господ да направи стъпка към теб, за да може Той да даде. Но ти направи първата стъпка на даване и после виж дали няма да се отвори небето на тебе и да приемеш всичко друго останало. Хора, които дори са от много години във вярата. Хора, които вярват в Господа, но се борят с слабости, борят се с греховете си, борят се с проблемите си. За съжаление, познавам и такива хора. 10-15 години са със същи проблеми. Край. Кажи край. Край. Искам да бъда напълно на Исус. Искам да бъда напълно на Исус. Искам да дам напълно живота си на Исус. И младите хора, и юношества възраст, млади младежите, и младите тук отпред, ако искат да кажете да на Исус, милате напред да се молим, милате напред. Кажете да на Исус. Тези, които казват, не искам да се клатя
малко наляво, малко надясно. Не искам да бъда малко Божи човек, малко световен човек, но искам да бъда от този човек, който служи на Господа, който дава живота си на Господа. Алелуя! Дай живота си на Господа. Дай всичко на Него. Знаеш, когато дадеш ти живота си на Господа, животът ти става по-хубав. Животът ти става благословен живот. Животът ти става живот в просперитет. Каквото вършиш, ти благоуспяваш на Словото. Нека да може тази вечер да кажем: Господи, дай на Тебе. Дай на Тебе. Всичко това, което не съм ти дал още. Тези неща, които съм си запазил за себе си, съм ти казал: Господи, всичко ще направя, но само и това не искам да го правя. Само и това нека да продължавам да си го правя. Тази вечер искам да те покажа да умираш за Господа. Умирай за Господа. Представи си, че ти умираш. Теб няма повече. Теб няма. Павел каза: аз се съосмах с Господа и вече не живее за себе си, но живее за Него.